Здравейте, казвам се Франк Брилман и работя за Profile Helber. Бих искал да ви разкажа малко за поддръжката на гумите за камиони. И така, на какво трябва да отговаря законово една гума за камион? Тя трябва да има дълбочина на протектора от поне 1,6 мм и не трябва да има видими деформации по каркаса или стоманата. Това е много важно, защото стоманата ръждясва и представлява риск. Тази минимална дълбочина на протектора от 1,6 мм може да се види точно в жлеба. За да пътувате с добри и безопасни гуми е важно всеки ден да правите по една обиколка около превозното средство. И обръщайте специално внимание на всякакви необичайни неща, които забележите. Под необичайни неща имам предвид, например, подотини по страничната стена, деформации или това, което наричаме още пръсти. Проверете дълбочината на протектора и най-вече дали всички болтове на колелата са на лице. Разумно е всяка седмица, докато обикаляте превозното средство, да проверявате и налягането в гумите. Най-лесният начин е да ударите протектора с малко чукче. Ако чуете глух звук, налягането не е добро. Ако звукът е звънлив, значи налягането е достатъчно. Ако се съмнявате в налягането и искате да го проверите, правете го само в сервиз. При проверката гледайте и за следи от ръжда по джантата. Следите от ръжда означават, че болтът може да е разхлабен, затова затегнете гайките на колелата. Ако на пътя видите болт или пирон в гумата, не го вадете сами, идете в сервиз. Едно много ясно правило. При повече от 2 бара под нормата, отидете в сервиз за проверка, защото гумата вероятно е спукана. Нормалното работно налягане на тази гума е 9 бара. Ако измеря 7 бара, значи наистина има проблем. Тогава отидете в сервиз и поправете гумата. Гумите са единствения контакт с пътната настилка. Така че добрата гума с правилно налягане е изключително важна за вашата безопасност.